Уважаеми дами и господа общински съветници, вашето предложение за избор на обществен посредник на територията на община Шумен предизвика и интереса ми, защото е в област, която би развила професионалния ми опит и постижения. Желанието ми да знае повече и да се усъвършенствам ме е карало да уча през целия си професионален живот. Посредничеството е деликатна и трудна материя. От една страна са гражданите и техните организации и сдружения. Понякога те са обезверени, недоверчиви, изпълнени с съмнение и дори с увереност, че проблемите нямат решение. Или че проблемите се решават в условията на непрозрачност. Има случаи на гневни, дори агресивни изблици. От друга страна е местната власт и местната администрация. Не съм работила в администрация, но съм работила с местна администрация. Това са годините на съвместна работа с общинската администрация в Велики Преслав и с няколко кмета от различен политически цвят. Като много добро постижение, само искам да спомена националните чествания за 1100 години от обявяването на Велики Преслав за столица на България. Тогава моите компетенции бяха изключително добре и широко използвани. В срещите си с хора като Негово Светейшество Българския патриарх, Светия Синод, министърът на културата, професори, научни работници, опита, който придобих в общуването с тези хора, ми дадоха богати впечатления и увереност в комуникативните ми способности. Накрая предлагам на вашето внимание идеите, които имам за развитие на институцията. Те са съвсем кратко дефинирани. Първо, община Шумен е център на община Шумен и на област Шумен, но в общината има още 26 населени места, 26 села. Предлагам общественият посредник да слезе сред хората. Това ще помогне чрез тези временни приемни, ще позволи на гражданите да споделят по-лесно своите проблеми и да се запознаят с възможностите на обществения посредник да помогне при решаването им. Образователна програма с средношколци, тези, които са 10, 11, 12 клас. Това ще повдигне политическата култура, ще ги запознае с институцията на обществения посредник и нейните възможности. Надявам се да повиши избирателната активност сред целевата група на гласуващите за първи път. И последно, но не по важност, още по-задълбочено сътрудничество с гражданския сектор, неправителствените организации, неформалните сдружения, клубове, религиозни общности. Благодаря ви за възможността да се представя пред вас и за отделеното внимание. Предишният омбудсман господин Христо Христов и аз през тези 3 мандата бавно и полека полагахме всички усилия да можем да представим пред гражданите на Шумен способността, възможността тази институция да им помага, да градим авторитета пред Общинския съвет и пред кмета на Шумен, защото тази институция, бидейки посредническа, разчита много на този институционален авторитет. Така от арменския поп лека по лека извървяхме пътя на отдел жалби, така ни наричаха другите критици, или пък синекурна длъжност, която просто трябва да бъде попълнена. И си мисля, че в края на 3-тия мандат и сега на прага на 4-тия мандат ние сме далеч по-напред от междунационалното разбиране какво точно върши обществено посредник. Гражданите вече познават институцията. Те си я търсят. Търсят гражданите от съседни на нас общини. Искам да кажа за тези, които все още мислят, че става дума за арменския поп. България има като правова държава 2 механизъма на контрол пред взаимоотношенията между гражданите и властта. Един е административният механизъм, другия е съдебният механизъм. А третият, който предлага Общинския съвет на гражданите на Шумен, е институцията на омбудсмана. А тя е предпочитана по 3 прости причини. При административния и при съдебния механизъм за контрол имаме твърде формализиран подход. Хората не знаят и се притесняват как да напишат жалба и това ги кара понякога да не се търсят права за административния контрол. За съдебния път трябва да се обърнат към адвокатите, да си
това се прави неформално. В смисъл с едно интервю, с една бланка, с един регистр, който поддържа. Така че неформално. Второ, при административния подход се изисква отговор в рамките на месец. При съдебния може да отнеме няколко месеца, дори година. При омбудсмана положителен или отрицателен отговор получаваш на 14-ти ден. Така че хората казват, дай да го пробваме. Да пробваме. След това могат да ползваме и другите два механизма. И на трето място, благодарение на това, че е орган създаден от Общинския съвет, омбудсмана е безплатен. На хората, които идват при нас, казват колко ви дължим накрая, тази услуга не им струва пари. Затова често казвам, че вие всъщност предоставяте една обществена услуга. И аз си мисля, че тези 4 години си свърших работата. Искам да изпълня възможността да кандидатствам още веднъж. По този правилник само да отбележа, че това е последна възможност. И затова си казвам, че ако бъда избран, една от важните ми задачи, мислейки за институцията, е заедно с вас да почнем да подготвяме хора, които могат да се кандидатират за омбудсман и да бъдат готови за това. Обикновено на тези конкурси се явяват по около 11 човека. Този път се явиха 2, но пък качествено. Ето е бюлетината. Бюлетината е с знака Хикс да се отбележи. Предпочитане от вас кандидат. Значи членовете на комисията елате. Не, едва някой да гласува. Добре, Уважаеми колеги, комисията, която избрахте, проведе избора и ви докладвам протокола от резултатите. Общ брой на пликовете, намерени в урната 40, брой на пликове без бюлетини 0, намерени бюлетини без пликове 0, недействителни бюлетини 0. От действителните бюлетини резултатите и разпределението на вота на общинските съветници е след. Гласували са Иван Стоянов Капралов 37. Гласували за Виолета Борисова Василева 3. Комисията предлага на председателя и обявява за избран за обществен посредник на община Шумен Иван Стоянов Капралов.